много прилепи! Виж как малките приятелчета спят там горе! Заспивай, бебе, прилепче! Още не е време за ставане! Това не е злато! Стара капачка на бутилка! Алчища! Може да има хора там долу? Трябва да ги предупредя! Свлачище! Свлачище! Какъв е този звук? Свлачище! Леле, да изчезваме от тук! Хайде, прилепи, излезте от пещерата! Сега вече свърши. А, всички добре ли сте тук? Добре сме, чичотис. Ей, благодаря, че ни предупреди. О, не! Семейството прилепи се заклещени в пещерата. Дръжте се, крилати приятели! Ще се обадим на Пес Патрул. Леле, това е двойно повече чакъл, отколкото очаквах. Не се бой, прилепче. Ще освободим семейството ти! Еверест, знаеш какво да правиш. Клещи! Време е тази голяма скала да се махне. Благодаря, че спасихте прилепите, Пес Патрул. Щом прилепите имат нужда от нещо, просто излай за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon.